усетих облегчение, защото по-рано аз дори като лежах усещах болка, а сега тази болка в крака ми я нямаше. Имаше ги, нали, тези след оперативни болки, но тази болка, силната, която беше, я нямаше вече. И на следващия ден, когато се стабилизирах, защото беше много тежка операцията, специално първата, бях с... даже крака ми се беше скъсил с 1-2 сантиметра. Беше доста тежко за докторите, но се възстанових. На втория ден аз вече можех да ходя без патерици, което за мен беше не надежда, а чудо. И 3 месеца след първата операция постъпих за втората операция, която е на левия крак. Тогава беше Великден, 2 дена преди Великден, и тогава ме оперираха и аз исках вече за Великден да си бъда вкъщи. Тоест 2 дена след това исках аз вече да съм си вкъщи, защото аз си ходих абсолютно нормално. Ходих си до тоалетната сама, без никаква помощ. Просто бях нормална. Тони Божилова сега е при нас. Тя е автор на това издание, на третото издание на рубриката ни "Пациент номер 1" с Вики. Тони ще ни разкаже малко повече първо за това запознанство с Вики. С Вики се запознахме чрез нашето предаване. Вики и нейният приятел са гледали предаването "Здраве", когато доцент Кастелов е гостувал тук в нашето студио и така ги е накарало да ни потърсят нас. Много сълзи изплака Вики пред нашата камера. Действително това е един мъчителен спомен за нея. Като че ли, обаче ми се струва, че част от сълзите също са от щастие. Но, само искам да вметна. Когато в началото на седмицата доцент Кастелов ни гостуваше тук, за да открием заедно поредицата, той също се насълзи, между другото. И на мен лично това ме очуди, защото си мисля, че не, айде лекарят да говори. Аз първо ще кажа, че докторите също са хора. Респективно имат чувства, има емоции, които са в тях. Когато имаш един такъв явно голям професионален успех, когато един млад човек си му върнал нормалния живот, е нормално да се вълнуваш пак от щастие, удовлетворен от това, което си свършил. Още повече, като разбирам от Тони нещо, което аз не знаех, че на практика и нашето предаване е помогнало за решението на проблема на тази млада жена. Точно така. Аз ви предлагам сега да видим и последния епизод от изповедта на Вики. Това са моментите, които така най-щастливите и моменти. И затрогват, да. Които се трогват. Нека да видим видеото. На 7-я ден чаках с нетърпение да дойдат да ме вземат. И радвах се, че близките ми ще ме видят добре. Прибрах се в Габрово. Всички мои близки, на които държах, бяха до мен. А посрещането, връщането в Габрово, с една голяма усмивка се прибрах. Всички вече моите родители се бяха събрали с родителите на моя приятел, които много обичам. Бяха се събрали всички заедно и плакаха от радост. Много ги обичам. Ами аз съм си същата Вики, както преди, само че по-щастлива.
Щастлива съм от това, че мога да правя всичко, което си поискам, без да се ограничавам, без да се съобразявам с моите крака. Без да се съобразявам с това, че ще ми заболят краката. Мога да отида на дискотека, да играя цяла вечер на 10 см токчета и за мен това да не бъде проблема. А преди не ходих на дискотека, защото не можех да играя просто. Дори с маратонки да отидеш, пак толкова те боли, не можеш да играеш. Лятото ми след операциите беше може би едно от най-хубавите ми лета. Наваксах си за тези 4 години, когато ме боляха краката, си наваксах максимално. И 3-4 месеца след втората операция, аз бях на работа. И работата ми е свързана с това, че съм с клиенти, продавам обувки и съм по минимум 10 часа права на ден. Щастлива съм от това, че съм пълноценна. Радвам се на малките неща. Радвам се на това, че близките ми са здрави. Радвам се. Много съм щастлива. Всяка вечер благодаря, че аз съм пълноценна, ставам с желание за работа, прибирам се вкъщи, върша си домакинската работа, без проблеми си я върша с желание, което някои хора доста се очудват, тъй като това си е работа, но за мен е нещо, което преди не съм можела да го правя. Радвам се, че мога да си обуя чорапите сама, че мога да си завържа връзките на обувките сама, че мога да изляза навън и да се разходя, когато е слънчево.